Все по-малко българи за празника се поздравяват с честито Рождество Христово. През последните години масово здоби по-кратката форма – честита коледа. Всъщност, причината за това е в двата пласта на празника – фулклорен и християнски, които в българската традиция обаче битуват заедно. А смята се, че името Коледа идва от наименованието на първите три дена на първия месец януари, още от римско време, които са наричани Календи. Римляните също са празнували този зимен преход от зима към лято, само че там са празнували празника на бог Сатурн, който се е смятал за покровител на земеделието и плодородието. Другият пласт на празника е чисто религиозен и говорим за хора, които изповядват православното християнство и християнството изобщо, е редно да кажем честито Рождество Христово, защото, както знаем, 25 декември или така нареченият по народно му празник – Коледа всъщност е рождението на християнския бог. Доцент Казанджиева изследва и друга разлика между дядо Мраз и дядо Коледа и открива, че дядо Мраз се появява у нас още в началото на 20 век и съвсем не е измислица на социализма. Аз съм донесла няколко детски списания, които са излизали преди 9 септември 1944 година, в които вие ще видите редица автори, които са писали стихотворения за Дядо Мраз. Но, нека тук направим и една оговорка. Дядо Мраз не се появява в тези стихотворения, Непременно като старецът, който носи подаръци. Дядо Мраз в много от тези произведения се появява като образът на студа, образът на зимата. Любопитно е, че преди години и дядо Мраз и дядо Коледа са имали своя български аналог, който обаче вече е позабравен. А това именно е дядо Божик. Има разкази, публикувани, когато майката и бащата обясняват на детето, че дядо Божик ще дойде на коледа и ще донесе подаръци на децата. Отново според фолклора, от коледа започват и така наречените мръсни дни. Народът вярва, че на земята бродят зли сили. За това, за да се предпазим, трябва да носим себе си чесън и червен конец. Мръсните дни свършват на Йорданов ден. Богоявление!